Мога ли да позная всичките 226 държави, показвайки ми ги на картата? Естествено, тук има и непризнати или частично признати територии, които се смятат за държави, но светът и ООН не са ги признали за такива поради много причини. Може да се водят войни там, да имат лошо минало, да са спорни територии и още много. Това видео няма да бъде кътнато нито за една секунда и нито един път, за да може да видите, че всичко е легит и наистина да си направим една географска матура. Така, времето тече, така че аз викам направо да започваме. Първата държава е The American Samoa. Това мисля, че е от океанските островни държави. Започваме доста удорно. Това е Самоа, това би трябвало да е American Samoa. Това е Танзания, която се намира ето тук, много интересна държава. Гвинея Бисао ето тук в края. Така, Саудитска Арабия, ако се наложи на картата на Европа, заема половината от Европа, наистина много голяма площ и в същото време много богата арабска държава. Иран, отново много голяма държава. Мартинко е. Това между другото би ме заблудило, трябва да гледам имената, защото аз директно гледам флага. Това би ме заблудило, че е Франция, но всъщност се намира на Карибите и е отделна държава, контролирана от французите, френска територия, която сега трябва да видим коя е, обаче сега не съм сигурен, те са 1500 острова тук. Това беше Тринидад, това беше... Какво беше това, бе, брате? What the fuck? Те бяха с Г и двете, ма ги забравих, нещо Барбадос, така, това беше с нещо си. Мартин, кой трябва да е това? А те кои бяха? Това беше като Лауншия. И те, маля, аз хиптен съм ги забравил, ужас, не съм ги, такова, бях ги научил преди време. Така, Люксембург е ето тук, между другото, там средната заплата е най-висока в целия свят, понеже е малка държава и е много богата като цяло. Така, Албания имат много богата история, много богата история имат арнаутите, мисля, че се наричаха те. Да. Така, Сирия, това между другото им е старото знаме, новото е с 3 звезди за независимост. Не знам, защо то може и новото знаме просто да не е признато, затова в GeoGuessr да се слагат старото, въпреки че не съм сигурен колко са позволени такива глупости. Нямам си идея. Малайзия, тя е на две територии, които са разделени с море между тях. Ето тук се намира. Венецуела, една от трите държави с колумбийските знамена, само където има звезди, яко кокаин, яко кока, мока, всичко има там. Това пак е с френското знаме, ма се казва Гваделопе. What the fuck, брат? Това трябва да е някъде тук на Карибите. Гваделопе би трябвало да е това дебеличкото, да, мисля, че е то. Суринейм е една от трите, е тук е Гвинея, тук е Френската Гвинея, тук е Суринейм по средата. Нидерландс, Нидерландия или на български Холандия, както му казваме и както беше старото му име, където се павка яко трева, намира се ето тук над Белгия. Гринленд, не знам защо се казва Гринленд, като абсолютно всичко там е в айс, в бяло, няма нищо грин. Ето тук, тя е територия на Дания. Така, Турция, много известна държава. Либия се намира ето тук, най-отгоре. Доминиканската република пак е ето тук, отново на Карибите, отдясно до Хайти. Либерия със знаме подобно на щатите, само където има една звезда и тя се намира ето тук. Тук е Сиона Леоне май. Да, Палао. Ако някой циганин гледа клипа, знае какво значи това, но аз не мога да го кажа просто на клипа. Генгста шите, ако знаеш. Така, Палао се намира тук. Мали, брат. Мали се намира ето тук. Така, Джамайка, както му казват на английски, много известна държава, тя е тая миниатюрната под Куба. Сейнт Китс and Невис. Брат, ти представяш ли си Сейнт Китс and Невис? Тя беше Антигуа, май беше. Не, Антигуа това трябва да е Сейнт Китс and Невис, да, точно така. Самоа, тя е до американската Самоа, която имахме още в първия рунд. Тя е тук в средата, отново в океанските. Армения, там правят шаурми, арменци. Имаме в Велинград, между другото, арменец, който прави много брутални шаурми, наистина. Така, Руанда, тя се намира точно до държавата, която е най-бедна в света, това е Бурунди. Така, Бенин къде беше сега? Това е Того, Бенин трябва да е тук. US Virgin Islands. Брат, американските девствени острови. Пичове, вие представяте ли си, бе, момчета? Вие слушате ли какво чета и какво виждат очите ми? Това беше отдолу. Горе бяха британските. Аз въобще го бях забравил това, бе, брат. Аз дори съм замисля, че е Virgin Islands. Така, Канада, тя има най-голямата граница в целия свят. Дори може би е 2-3 пъти повече от която и да е втора в класацията. Сенегал с зелената звезда, тя се намира ето тук. Има държава, която се намира вътре в нея и граничи само единствено с нея. Лихтенщайн, тя граничи с Швейцария, миниатюрна държава. Грис, древна Елада, всъщност вече е модерна Елада, тя ни е наш съсед. Чешката република, преди беше Чехословакия, но се разделиха на Чехия и Словакия. Чехия е тук. Коя беше столицата, бе? Прага.
what the fuck, нещо бъгнах и просто замислих. Ботсвана е тук над Южна Африка. Гренада се намира под Сейнт Гренадес, там каквото е. Ето тук трябва да е. Те не знам, британци ли бяха. Капитол Сейнт Джордж. Пак не знам каква е тази държава. Ел Салвадор пък. Ел Салвадор беше тук, защото горе е Белиз, нали така? Точно така. Йемен, арабска страна, Азис беше наскоро там, Уганда с кокошката вътре, тя е над двете най-бедни държави, Руанда и Бурунди, тук трябва да е. Марокко, тя пък е най-богатата африканска държава, ако не се лъжа, точно под Испания, най-известна е също Марокко. Така, Папа Ню Гини, тя е тук. Папа Ню Гини, ама Папа Ню Гвинея на български, тя се намира тук над Австралия. А та отляво каква беше? Това е Индонезия цялото. Лаос се намира до Виетнам, това, с горе-долу подобна форма. Уругвай, Латинска Америка гледаме. Ето тук горе е Парагвай, Ирак с арабските цифрички, тя е между Иран и Саудитска Арабия, ето тук. Да Бахамас, те се намират на Карибите. Ето ги е тук отгоре Мексико, Великото Мексико с Мексико Сити за столица, където правят буритота. Сейнт Винсент Сент Гренадидес. Брат, това е точно над Гренада. Демек се пада това, чайте да не объркаме от бързане. Искаме да бъркаме нищо, искаме да направим генгста шит рекорда 100%. Виждате ли го това? Генг бенг. Така, Айсленд. Всъщност не трябва да казвам това на клип. Айсленд, то е обратното на Гринленд, въпреки че там всичко е зелено, то се казва Айсленд. Не знам кой ме е обърнал на пук тези имена. Айсленд с вулканчетата е този остров навътре в океана. Мисля, че се води към Европа. Мозамбик с калашника вътре. Той е в Африка. Къде отивам? Ще излезна от мапа. Аз отивам в Fortnite мапа да гледам. Така, Норвегия. Норвегия ето тук. Много хубава държава. Имат и територии нагоре в Северния ледовит океан, ако това също е част от него. Както и... Не знам, че не са в Европейския съюз между от не. Моя работа де. Така, да Гамбия е тази държава, за която ви говорих, че е вътре в Сенегал, Суицерленд, сестра ми му вика болница, просто защото флага им е като болница, една от най-богатите държави, която винаги избягва войни. Тя ето тук, Хондурас. Хондурас ли се чете на български, аз не знам, вече не мога да говоря така. Хондурас трябва да е тук, защото тук е Никарагуа, тук е Коста Рика, брат ми. Тук трябва да е Хондурас. Да, тук е Хондурас. Афганистан. Брат, защо лошите са сложили старото знаме на В смисъл, това не е ли знамето от 90-те години, човек? Те сменили 5 знамена, да, ама... Не знам, явно другите не са признати, защото GeoGuessr е много голям сайт, че да правят такива грешки и да не знам, развалят си репутацията по принцип. Ма кой би играл GeoGuessr от Афганистан? В смисъл, аре стига. Там са всичките наркотици на света, чайче, че не мога да намеря. Това е Афганистан, между Пакистан и Иран. Така, Малдивите, те са точно под Индия. Там ходим на почивка обикновено лятото и сега като запишеш това видео, даже ще ходим на там. Туркменистан е под Узбекистан. Кипър, който граничи с Северно-Кипърската турска република, която не е призната, там са гърци и турци, под Турция острова. Само че то е само едно, така ли? Искате да ми кажете, въпреки че са 226 държави има непризнати държави, а няма турско-северно-кипърската автономна област. Моля, аз знам още повече държави, това е ненормално, човек. Колко държави съществуват в този свят? Така, Колумбия. Колумбия е тази средата. Яко кокаин там. Индия, един от най-старите народи. Намибия. Намибия е тук. Между те си имат много интересна история на бордера, защото виждате ли как е тук малко продължава, много е странна границата, но няма как да го разказвам, защото ако разказвам за всяка страна ще видео, ще стане 7 години. Така, Камерун с жълтата звезда. Камерун е тук. Граничи с държавата, чието име аз не мога да кажа, поради обясними причини ще ме баннат. Камерун е ето тук. Непал, там се намира връх Еверест, намира се между Индия и Китай. Друго за тази държава не знам. Уестърн Сахара, в много от картите, това е територия на Марокко, но е спорна територия. Уестърн Сахара ето тук. Сейнт Люсия. Сейнт Люсия, това мисля, че е пак на Карибите и се намира ето тук точно над Гренадес. Така, Малта, всички знаем къде е Малта, тя е под Бутуша. Доста развита европейска миниатюрна държава, която е в Средиземноморието. Денмарк с столицата Копенхаген, Дания, те притежават и Гренландия. Монтенегро. Монтенегро е Черна гора. Само че тя е толкова малко, че е толкова нависоко и толкова unzoom над мапа, реално ми го гледа като точка. Чакай сега. Това вдясно трябва да е Косово, защото е до Сърбия. Там са се водили сръбските войни. Така че тук е Монтенегро. Да, nice. United Kingdom. Великобритания, няма какво да говорим за нея, притежавали с половината свят. Половината знамена тук ще бъдат с Великобритания в горния ляв ъгъл. Сомалия Ленд. Да, между чувал съм го това се намира вътре в Сомалия, явно пак е спорна територия. Искат да си бъдат отделна държава, Сомалия Ленд. Така, ето това е Сомалия Ленд. Чат, там са гига чатове,
центъра, в сърцето на Африка. Ето ги. Демократична република Конго, ето тук, тя е доста голяма държава. Оман прилича на българското знаме, едни от най-старите арабски народи. Нова Зеландия, там посрещат Нова година първи, на всеки мап са на края на мапа горкичките, но не знам много за тази държава. Между Сиера Леоне се намира тук в Африка, това вече го знам. Така. Това е тук точно до Либерия. Гангстас, Централна Африканска република. Брат, толкова ли не са могли да измислят име, че просто защото е в центъра го кръщат Централна Африканска република? В смисъл, аре стига, брат. Бъдете малко по-оригинал. Моля ви се, Узбекистан. Узбекистан е тук горе. Чайте да не объркаме. Узбекистан, Туркменистан, тези двете нямат общо, да, тук е Узбекистан. Палестина, там реално не съм сигурен, защото то един ден е малко по-надолу, друг ден е малко по-нагоре, не съм сигурен къде точно се намира тази. Не, шегата на страна, между войните не са хубаво нещо, би трябвало да е това. Би трябвало цялостното да е на Израел, а топчето да е Палестина, защото горе е Лебанон. Да, това е Палестина. Суиден, Швеция, със столица Стокхолм, Сао Томен Принципе, това се намира тук в ляво от Африка. Островчета, Мавритиус, това се намира от дясно от Мадагаскар, пак островчета до Африка. Есватини пак се намира ето тук до Централната Африканска република, доста малка държава. Грузия, Джорджия, в момента и там се водят войни с Русия и отделно граждански войни, има 5 спорни територии, като цяло въобще не са хубави работите там. Самото знаме е яко иначе, между другото. Саут Судан, това е южно от Судан, демек това е Саут Судан. Тайван, там отново има войни. Мале, колко много... Мале, човек, чак е страшно. И като се замисли, че половината свят имат атомни оръжия, ще дойде Трета световна война и даже няма да гледате това видео. Така, Тайван е тук, до Китай. Латвия е от Литва, Латвия, Естония, тя е по средата. Така, Ню, това са острови на... в Океания. Ню е ето тук. United States е ясен, повече от ясен. Кроатия, Харватия, откраднали са цялото крайбрежие на Босна и Херцеговина и са им оставили само едно малко крайбрежие, да могат да се кефат пичовете и да пипнат малко вода, да се изкъпат, че миришат. Между много хубава държава, Загреб, всичко, бил съм там, Мадагаскар. Така, Мадагаскар, всички знаем филмчето, ето тук се намира острова, Екваториална Гвинея, ето това купченце е тук в Африка. Ватикан Сити, това е римската католическа столица, тя се намира вътре в Италия и е, както в древна Елада се казвали, полис, град, държава, така се наричат градовете държави, ще не объркаме, да, това е Ватикана. Горе е Сан Марино. Бахрейн, тя е държава с подобно знаме като на Катар. Катар може би го знаете от световното по футбол, те са и двете държави една от друга, но Бахрейн е отгоре. Белиз, нея ще я търсим в Северна Америка, ето тук до Гватемала. Така, точно така. Замбия е над Зимбабве, това е Замбия. Андора е миниатюрна държава, която граничи с Франция и Испания в Европа. Коста Рика отново я търсим в Северна Америка. Коста Рика, била братле, била Рика при тебе, как е, чакай се, това е Панама, това трябва да е Коста Рика. Мале, ослепях, трябва ми малко почивка. Не мога да я кажа тъпата държава, не мога да я кажа така. Мога да я кажа, не би трябвало да е проблем, но няма да рискувам, просто защото правилата и политиката са супер строги и брутални. Така, тази държава е с най-много население от цяла Африка, мисля, че са 250 милиона, което е скандално. Тук се намира Аржентина. Къде е Аржентина? Аржентина е ето тук, Меси е оттам, Испания е ето тук. Вторият най-говорим език е испанския, Гвинея е тук. Северните Мариански острови са в Океания, островите на Мариана. Така, Република Конго ето тук, Северна Корея, само северни, южни, западни. Какви са те имена, бе, брато? Измислете си някакви оригинал нещо в България. Виж, готино име само. Така, Норд Корея е тук с най-бруталния режим, който може да съществува. Словения, една от най-красивите държави. И там съм бил, като ходихме за Италия. Наистина много подредена държава, по планините малка, но е красива. Любляна мисля, че е столица. Капе Верде на някои места са Кабе Верде или Кабо Верде. Аз между другото не знам дали знаете какво значи, дали знаете, брат. Аз толкова бързо говоря, че даже не мисля. Знаете, групата БНР от Русе, там са Емпорио Зорани, така Капо Верде, той се е кръстил на тези острови, които са единствените острови от ляво максимално на Африка. Бурунди, това е най-бедната държава в света, в сърцето между другото пак на Африка, много малка на територия
и най-бедната в света. Така, Бразилия, огромна държава, която се наложи, може би е цяла Европа. Лесото е вътре в Южна Африка. На където и да тръгнете, трябва да минете през Южна Африка. Какво да ви кажа? Тувало е в Естония, ще да кажа, в Океания. Така, Тувало, значи тук беше Токенао, тук трябва да е Тувало. Точно така. Малауи е в Африка, ето тук. Не мога да го кажа, но се намира над другата, която също не мога да кажа. Скандално. Панама, Панамския канал, знаете, разделя двата континента. Тук между другото е много опасна държава. И с Тимор тя се намира ето тук точно до Индонезия, миниатюрна държава. Япония с много яка култура има те, пичо. Имат най-известното знаме в света, между другото, не знам дали знаете. Най-много хора разпознават това знаме, което е скандално. Така, Япония е тук. Гвиана се намира... така, това са сега южноамерикански. Тук е Гвиана, тук е френската Гвиана. Това е Гвиана само. Австрия се намира ето тук до Швейцария, в сърцето на Европа. Нашите братя, съседи. Няма да казвам нещо, което нали да се засегат хора. Те са си наши съседи, наши хора, така че наши съседчета, в буквалния смисъл също. Ето тук се намира Египет, пък и не мога да обяснявам толкова много за всяка държава, защото видеото вече е 17 минути, пак ми остава то. Аз съм на 116 и имам чувство, че съм сложил 5000 държави вече. Така, Египет с пирамидите, Тонга. И трябва малко да спра, защото ще е тъпо, ако объркам някаква държава само от бързане. Turks and Caicos Islands. Тук вече млъкнахме. Мали, тук вече млъкнахме. Така, не съм сигурен сега тези айланди къде се намират. Turks and Caicos. Така, това беше Turks and Caicos. Така, това бяха Маршалските острови. Това бяха Норден островите. Кулкинг островите, това бяха с някакво друго име. Това бяха френските. Де факто тук това беше Сомосос или Кокомос. Те острови... Те бяха Кайман островите. Ето тук има острови. Аз друго на мапа, освен това, не виждам какво може да е. Между другото. Моля, човек, всеки път го забравям. Всеки път. Освен това не виждам какво да е. Горе са Бахамите. Чайте сега, че тук е много ключов момент. Така, това е Мавритус. Няма какво да е от тея. Аз тея имената им ги знам наизуст. Някоя от тея двете ще е. Чакайте да ги... По метода на изключване ще ги правим. Така, тея двете не са, със сигурност. Това е Микронезия. Това тук е Палао. Това тук е Гюм. Това тук е Папа Ню Гини. Това тук бяха Соломон Айландс или нещо от този сорт. Това тук беше... Мале, какво беше там, бе, брат? Наистина си еба майката, не знам какво беше. Много лошо. Много лошо. Така. Не беше Айландс, не бяха Айландс. Не. Пълен абсурд, не бяха Айландс. Отдолу бяха Ню Ериси Кво. Тук беше Фиджи. Тук са трите Самоа с тези двете, къде ги знам. Така, тук беше така. Това само не мога да се сета какво беше. Какво беше, бе, брат? Много лошо. Много лошо. А да помислим тогава в Латинска Америка. Това е... Какво беше това? Тринидад, така, Гренадес, Барбадос, с Лъ където беше, това беше Мартинез и Кво, това беше Доминикана, така с Г, така, това беше АйБ, това беше СМ, това беше Акиела май, тези двете ги знам, това беше Пуерто Рико, тези двете също ги знам. Де факто може да е това и е това. Но мисля, че е това, защото това не бяха острови. Това трябва да са островите. Да, найс, перфектно. Хайти е тук отляво, там са изсекли всички дървета. Значи това Caicos Islands в United Kingdom. Това е територия на United Kingdom с скок Burnt Down като за столица. Това не знам, защо съм го забравил. Има много странно знаме, брат. Въобще не си го спомням. Ама поне го оцелихме, найс. Хайти, по пътя на логиката. Хайти е тук, както казах, там са отсекли всички дървета. И... Да, толкова е бедна държавата, че не са отсечили всичко, просто за да го използват. Някъде го бях чел. Така, Ню Каледония ето тук отдолу. Финландия, държавата на щастието и слънцето, тя ето тук. Оттам са тръгнали повечето от народите в историята, като русите и още какви ли не. Така, Китай, той е ясен. Южна Осетия, това не е държава, не е призната. Това се намира ето
сега си бъмайката пак. Не, тук се намира, аз съм сигурен. Да, защото точно в този район съм чел за войната и за всичко. Пак между Русия и Грузия. Пак някаква държава, която е спорна. Така, ето тука. Катар, там беше световното по футбол, знаем го, ето тук е. Куба. Куба се намира в Северна Америка, ето тук. Виетнам. Там са ми направили якито, между другото, което струва 400 кинта на Nike, шият всякакви дрехи, мрехи, много са напред в играта. Наистина, те азиатците са бахти генгстерите. Гям, това е в Океания, бахти острова, брат. Това е между другото много малък остров. Украйна не знам къде е, брат. Коморос. Коморос беше това е Коморос. Босна и Херцеговина, пичовете, на които са им откраднали крайбрежието, и тя е хубава държава, между другото. Сейшеле са другите острови тук до Африка. Вануато мисля, че беше това, за което... Да, Вануато е точно това, за което отдеве се чурих дали не е островите, които бях забравил. Ма чакайте пак да се убедим. Мисля, че това е Вануато. Защото тук беше Тувао и Токенао. Така че това трябва да е Вануато. Няма какво друго да е. Мянмар го знаем, той е в Азия. Ето тук се намира точно до Индия и Тайланд и Китай. Така. Науру, отново кредитна карта, намира се ето тук, отново в Океания. Имам чувство, че всички държави са в Океания. Тук виждам 10 държави, има 200, то всяка втора ми е в Океания, брат. Бах ти тъпата Океания. Никарагуа е тук в Северна Америка. Полша, знаете полските мимчета. Мале, за момент ще я да цъкна по инстинкт директно в Великобритания, като видя тъпото знаме. Трябва да ги чета задължително. Монтсерат, това е ето тука. Защото те са френски, нали така? Те ми ще са френски, това е единственото английско от тези трите тук и бяха бая малки островчета. Така че мисля, че това е Монтесерат. Доминика е това. Того е точно до Гана. Него го знаем, до него е Бенин. Саут Корея, всички я знаем, също много разпознаваемо знаме, много готина култура, пичове са Казахстан са е тука със слънчесето. Много голяма държава, Токенлао или Токелао, той е до Тувао и се намира тук пак в Океания. Ето пак тъпата Океания, брат. Естония от трите, Литва, Латвия, Естония, тя е тук горе. Сан Марино е в Италия. Мале, много готини места има. Често казвам, света е много разнообразен, не сега като го правя. Без мета Антигуа и Барбуда. Това беше пак на Карибите, не от тези двете, а тази беше държавата Антигуа и Барбуда, точно така. Русия, най-голямата държава в света. Куайт, тя е миниатюрна държава и която се намира тук до Иран и Ирак. Така, Зимбабве под Замбия, Сърбия е наш съсед. Румъния също е наш съсед, доста голяма държава и с известен флаг и всичко. Френч Полинезия. Брат, стига с тези Френч Британ, брат. Половината свята е на Франция и Великобритания. Така, Френч Полинезия. Това беше тези островчета пак в Океания, брат, тука. Така, Таджикистан. Отиваме в Азия, е това миниатюрното. Горе остана Киргистан само станове, манове тука. Унгария, Хънгари. Значи Чехия, Словакия, Унгария е под Словакия. Арсак, Нагорни Карабах мисля, че беше на български с арменското знаме, което ни подсказва, че ще бъде до Армения. Това е спорна територия отново между Азербайджан и Армения. Ето тази точно тук. И пак има някакви войни и глупости там, защото Азербайджан има територия, която е от друга страна на Армения. Не знам точно каква е историята, ама да. Това е непризната държава или частично призната от Русия и още 2-3 държави сигурно. Така. Бангладеш. Отново правят половината шушликови фалшиви ментета на земята. Ето тук е Бангладеш. Чакайте малко, че нещо. Тук е Бангладеш и ме е страх да го кликна. Да, тук е Бангладеш. Уверен съм, че е там, бейби. Така, Словакия. Славянски народи. От Чехословакия, втората държава. Така, Сингапур. Там между другото е много скъпо да живеете. Точно под Малайзия. Миниатюрно. Така, Айвари Кост или още наречено Кот Дивуар е ето тук в Африка на южното крайбрежие от лявата страна. И пак ме е страх да го цъкне. Така, Еквадор е една от трите държави, които са с колумбийски флагове. Ето тук отново яко наркотици. Между другото имат много яки песни в Айвари Кост. Аз вече полудявам, аз съм побъркан. Така, Еквадор. Това е Еквадор. Сомалия е ето тук отстрани.
Гана с черната звезда ето тук. Беларус, там са руси. Там е точно до Русия и до троицата горе. Кук Айландс. Брат, има острови на готвенето. Кук Айландс, брат. Ти представяш ли си? Мисля, че бяха тея. Защото тук са френските, те са на Великобритания, да. Тея. То май беше... Брат, що пише Кук Айландс, като мисля, че беше много малък остров и той е само един, брат. What the fuck, man. Така, Косово. Косово също е непризната, колкото и да ни е известна на нас. Тя се намира... Значи тук отляво е Монтенегро, тук отдясно, да, там са се водили сръбските войни, тук отдясно трябва да се пара. Нещо съм дезориентиран, така трябва да е точно. Франция знаем, Абхазия, отново автономен район до Грузия, това е Абхазия, до Нагорни Карабах, тук е Южна Осетия, тук е Абхазия до Грузия, отново с Русия се борят там, не се знае на кой е район, просто. Кения тук е Кения. Това е Кения. В английските канали имам доста от зрителите са ми от Кения, така че Кения са мои братя, пичове. Кенийци, кенянци, как трябва да е, брат? Кения е това. Буркина Фасо, ето това. Обединените арабски емирства, супер богата държава е тук. Така, Микронезия с сумати острови, пръснати навсякъде в океана, това е Микронезия. Транснистрия е Приднестровия, още наречена, тя е между Молдова и Украйна, като там има руснаци, българи, всичко не се знае на кой е. И само че се ръководи, мисля, че от властите на Молдова, не съм сигурен. Така, това е Транснистрия. Италия ето тука. Индонезия е огромна държава с 200-300 милиона население. Ето тук, Барбадос, Риана, певицата от Барбадос, тя се намира тук на Карибите. Киргистан, единствената от тъпите станове, дето стана. А не, има и Пакистан, брат, нямам думи. Колко станове са? България, нашата велика, готина, красива държавица България на Балканите. Ето я. Джиболти се намира. Тук миниатюрна държава в Африка. Фиджи, много известни острови. Брат, те нямат свършване. Та океания ме дразни, накрая ще ги нашлякам на рандом. Така, Фиджи е тук. Нали? Че да ви е формата. Това трябва да е Фиджи. Да, това е Фиджи. Чили. Чили е единствената страна, която има територия и на континента Антарктида. Въпреки, че то води ли се да имаш земя там, като всичко е в лед? Буквално не е недвижим имот, той е недвижим лед, брат. И е движим всъщност. What the fuck. Чили. Така, Йордания. Йордания, там се намира най-стария град в света на повече от 9-10 хиляди години преди Христа. Доста стар народ са, арабски. Тук се намира. Азербайджан, те са до Армения. Така, Литвания, Литва, Латвия, Естония. Това е Литва, една от трите, единствената, която стана. Молдова, до Приднестровието, за което говорихме преди малко. Мале, почнаха да остават доста малко държави. Май са 40. Така, Лебанон. Къде е къде е, бе, брат? Аз вече тръгнах да изперквам, наистина. Лебанон, там се водят в момента войни, той е близо до Палестина и Израел. Ето тук отгоре, доста известна държава. Отново Германия. Германия, брат, стига. Британските девствени острови. British Virgin Islands, те са отгоре. Те тук са USA, Франс, Мранс, после пък Британ, Алжир, ако не се лъжа, най-голямата държава в Африка, на континента Африка. Ето тук отгоре се намира, Саут Африка е на най-южното крайбрежие, Португалия, Кристиано Роналдо е там, португалският третия най-говорим език на света май, ако не се лъжа, поправете ме. Еритрея е тук в Африка, Бунайре, брат, Бунайре наистина не знам къде, не всъщност сетих се, е тук на Карибите най-вдясно. Така, Тринидад и Тобаго пак е на Карибите, е тук най-вдясно. Бутан, много яко знаме име. Погледнете, бахте якото драконче, честно. Бутан е тук, има пропан, бутан, всякакви газове, бензин, всичко. Не знам кой има там, наистина. Не съм запознат с тяхната култура и историята на страната. Австралия, държава, континент държава. Мисля, че е единствената континент държава в света. Да, единствената континент държава. Така, Филипините, те са тук, също има доста хора там. Пуерто Рико пак са на Карибите, бе. Те Карибите острови направо ще ми гръмнат, повече няма никога да отворя гесване на нещо географско. Така, Пуерто Рико е тука. Монако прилича на знамето на Индонезия или на Полша, ама наобратно, само където е по-късно. Монако е държава, тук до Франция, миниатюрна и дълга, аз съм бил, много е красива, много ме кефи. Соломон Айландс бяха тези дебели острови, те са доста големи. Най-големите острови може би в океания. Соломон Айландс. Брунай пък се намира
ето тук на върха на Малайзия, миниатюрна държава отново. Много специфично знам, има лесно се запомня според мен, не знам, аз затова съм я запомнил. Иначе нищо друго не знам за Брунай, брат. Така, Кайман Айландс, там се кара каяк и се яде, не знам, там има каймаками, такива турски кметове. Така, Кайман Айландс, Шри-Ланка, пак имат много яко знаме, някакъв лъв с меч, брат. Каква е историята на Шри-Ланка, не знам и как Индия не са си я взели. Така, Етиопия. Етиопия е ето тук, в Африка, Израел, много известна държава, просто заради евреите и заради войните, които се водят в момента. Само че тук вече се обърках, аз имам чувство, че за 10 път цъкам тук. Палестина би трябвало да се сложи като точката, Израел да е по-голямата територия, така че цъкаме така. Коракао. Коракао, това е ето тук по средата, пак на Карибите. Не се ли изчерпаха, брат? Боливия е тук в сърцето на Латинска Америка. Там е много опасно чак, Мавритания всички знаем къде е, Лосен, Футюна, френска територия, тук са до двете такива как беше тази със събе, брат, Сомао, мале забравих я, както и да е, тук се намира тая Аруба. Искам само да видите знамето, момчета. Това е бахти кредитната карта. И мисля, че това е последната държава, в смисъл най-новата държава в света, ако не се лъжа, или една от най-новите поне. Така, това трябва да е Аруба. Парагвай, ето тук, остана само Перу в латинска. Ангола се намира ето тук, Судан се намира тук, Камбоджа се намира ето тук, Монголия се намира ето тук. Там живеят само 3 милиона души, а територията е колкото 5 Българии. Мисля, че не знам как е обратното на гъсто заселене и няма никакъв излъз към море и към каквото и да било. Така, Питкерн Айландс, мисля, че са първите най-отдалечените от Австралия острови в Океания. Ето тук, Гватемала. Гватемала се намира ето тук, Северна Америка, Белгия, там правят белгийски шоколад. Габон. Габон. Това е Габон, брат. Ангила. Теле, няма свършване, брат. Ангила е тук отгоре. Добре, Тайланд. Там има големи жени с такива го още по-големи. Но както и много красива природа и като цяло не е толкова скъпо да живееш в Тайланд и е хубаво, поне така съм чувал от много места. Деянката ютубър е оттам. Така, Тайланд е тук. Кирибати. Кирибати е това в Океания, вече почнах да забравям. Тунис, малка държава, близо до Италия. Маршал Айландс, Маршалските островите са тук, Перу, ето тук. Какво ни остана? Останаха ни две държави. Ирландия е тук и последната държава, която е Пакистан, които имат атомни бомби, силна армия, 300-400 милиона души граничат с Индия. И ни е последната държава, която гестваме, за да направим нашият 226 от 226 скор за 34 минути динамикс от генг, цак, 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 раки, так. Не забравяйте да се събнете и ще се видим следващото видео, момчета. Guys, let's go. Чакайте, for let's go, като трябва да я цъкна. Така, nice. 100 скор, 34 минути. 220 плюс countries and territories. Nice. Айде, момчета, до следващото видео.